Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с Магдалина Тодорова, която е изпълнителен директор на Музикаутор. Здравей! Здравейте! Започвам с това, честит празник, много важен и готин празник, добре сте си го организирали. Много благодарим, да, 20 години са съществена възраст за една организация като нашата, въпреки че точно това си давахме сметка, че големите дружества, големите държави са на по 120-150 години, така че ние сме още едно много малко дружество, но все пак за 20 години сме извървели един много значителен път. В този ред на мисли няма как да не те попитам какво ще си пожелаеш за тази 20-та годишнина. За тази 20-та годишнина ще си пожелая да увеличим приходите 20 пъти. Ти всъщност си не от 20 години, а от 2, може би. 2,5-3. Какво се случи за тези години? Ами за тези години в общи линии се опитахме да се модернизираме малко, да развием малко повече отношението си с ползвателите, да не сме толкова много зависими от медиите, от приходите от медиите. Разширихме изключително много публичното изпълнение. Като публично изпълнение, освен на всичките заведения, хотели, ресторанти и така нататък, също и концертната дейност. Защото като цяло бизнесът започва да се променя. И понеже записаната музика вече не е това, което беше, и приходите от нея не са това, което бяха, съответно и целият бизнес модел се променя и сега изключително много банди концертират. И това става един много сериозен приход и за авторите съответно. Така че се хвърляме възможно най-много усилия в този сектор, публични изпълнения. Като гледаме, разбира се, да развиваме и дигиталното, но там е още много сложно. Защото има изключително много проблеми от това, като се започна от юридическо естество и стигнем до чисто практически проблеми от това, че срещу много малко пари имаме много големи отчети и трябва да се решават такива логистични въпроси. Всъщност съвсем скоро в България се заговори в последните години за авторство, за авторска музика, за правата и как стоят нещата при вас от вашия поглед? Ами, ние си го изживяваме като едно от нашите постижения, защото наистина преди 20 години, всъщност, когато дружеството е започвало, това е било нещо, което е абсолютно непонятно на всички хора. Защо трябва да се плаща за нещо, което не може да се пипне? За нещо, което не можем да хванем, няма материално изражение. За хората е било изключително странно. През тия 20 години всъщност минахме през това. Т.е. Music Autor мина през този период да обясни защо, какво правят авторите, как го правят и продължаваме да го обясняваме и до ден днешен на много хора, най-вече на масовата публика. Но що се отнася до ползвателите, тези, които използват музиката, тези, които по един или друг начин я инкорпорират в бизнеса си, те вече не са много наясно какво всъщност представляват авторските права, защо трябва да се плаща за тях. И сега вече разговора с тях е по-скоро на търговски, което е страхотно постижение. Учим се да бъдем бизнесмени, да се казвам. Да. Опитваме се да си обясним всъщност каква е цената на това, което ние предлагаме. Съответно, те са на едно мнение, ние сме на друго мнение, като във всяка една сделка.